Месеци наред се опитвахме да продадем тристаен апартамент в Дружба. През целия апартамент минаваха хоризонтални тръби. Започнахме първо да го предлагаме по комшиите, след това наехме фирма, която да го продава, но явно тези тръби плашеха хората и никой не желаеше да купи апартамента. Докато един ден не видяхме реклама в YouTube на Imodial и решихме да опитаме продажбата с тях. Отидахме до офиса. След един оглед в къщи, те ни предложиха оферта. Решихме да продадем апартамента на Imodial, тъй като разходите за тези ремонти щяха да са ни огромни. Съдействат през цялото време, с вадене на документи, с всичко необходимо, изискващо да се случи тази сделка. И всичко мина много бързо. Бях скептична много в началото, какво точно ще предложат, но наистина офертите, които предлагат, са добри. Много благодаря на целия екип на Imodial за това, че бяха до нас през цялото време и съдействаха за всичко да се случат нещата леко и гладко.